Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Иван Димов и сме в студиото на K-News. Тук с нас е свърза една дама, която иска да ни разкаже една история, мога спокойно да кажа нейна семейна човешка драма. Знаете, че през последните дни държавата ни буквално се взриви от един случай или случаите не можем да кажем колко са всъщност, свързани с мъглишкото село Ягода или по-скоро така наречените домове на ужасите. Тук при нас е една дама, на която ще запазим анонимността. Тя така пожела, ще ни разкаже история за свой близък роднина, по-скоро за нейния баща. Една история, както се казва, от първо лице. Здравейте! Здравейте! И защо така решихте да се обърнете към нас? Ами защото искам да дам повече гласност към този случай. Искам тези хора да се получат заслуженото, да бъдат там, където им е мястото и да спрат да нараняват вече хората, да няма толкова смъртни случаи, колкото е имало до сега. Просто искам всичко да се приключи. Каква е вашата история? Кога започна тя? Ами нашата история започна септември месец 2023, като се наложи баща ми да бъде в дом, поради лични причини. И нашата опция беше да го закараме в дома в Ягода. Там ни приеха доста добре, обясниха ни как стоят нещата, обясниха ни, че се грижат много добре за тях, че има медицински лица, че има лекари, които се грижат за тях. Обаче, всъщност, самата истина е, че не е така. Каква всъщност беше причината баща ви да искате да го хоспитализирате? Беше с деменция. Тоест, бил е болен? Да, беше болен. И вие сте нямала възможност, тъй като сте имали деца? Да. В смисъл нямах такава възможност да се грижа за него, понеже имам две малки деца. Всъщност, приемането на вашия баща в дома, вие сте плащали месечна такса? Да, тогава месечната такса беше 800 лева. Тоест, вие сте плащали за това да се грижат за него? Да, като включва абсолютно всичко. И какво се случи? Заведахте го? Ами заведохме го. Контакта, с кой разговаряхте? Разговарях с въпросния Валентин, който в момента вече е задържан. Тогава той беше собственик, тогава беше частен дом. И обадихме се по телефона, той искаше да направим лична среща, направихме личната среща и след няколко дена, вече след като разговарях с него, като ни увери, че всичко е наред, че дома е много чист, много уютен, той ни уверяваше, че нали всичко ще бъде наред и ние така решихме, че ще го настаним в този дом. И какво се случи? Заведахте баща си? Ами заведахме баща ми. Единственото условие негово в началото беше, че първите 2 седмици не трябва да ходим на свиждане, защото той трябва да се адаптира към самата обстановка, към всички условия, към всички нови условия, да, които са за него. Да. И каза първите 2 седмици да не се виждаме, само по телефона може да ни дава информация. И вие след това започнахте така да общувате с него, да си говорите? Да, първата седмица мина нормално, на втората седмица вече той ни изпрати снимки, че баща ми е буйствал и е изчупал едно легло и една мивка и затова се е наложило да го настанят в другия дом, понеже тогава знаех, че са два, в долния дом, който е в началото на селото. И каза, че там също трябва да мине около 1 седмица адаптация и тогава да ходим на свиждане. Реално те са преместили баща ви в този дом, в който... Но ужасите, да. Така. Ужасите. Да. След което вие кога видяхте баща си? Видях го на следващата седмица, мина с тази седмица, след това отидох на свиждане. В началото нещата вървяха много добре. В смисъл такъв, нямаше никакви оплаквания, нали, той и да го питах, никога не се оплакваше, никога не казваше, че са го удрали, нали, и че е имало някаква злоупотреба с него, просто виждах, че е много слабее. Може би вече към края на октомври беше изключително слаб. Вие питахте ли? Да, питахме, аз го питах него постоянно, храниш ли са, всичко наред ли? Той ми казва, да, тати, всичко е наред, нали, хранят на... Добре, вика, съдържат, вика, с нас, даже и имаше постоянно наблюдачи покрай нас. В смисъл такъв, никой не сме оставили сами само двамата.
А това от една страна, вие как го възприемате вече като трактовка на тази цялата ситуация? Защо никога баща ви не е бил сам с вас? Ами може би за да не разкажа какво е било. А според вас той защо не ви е разказал? Имате ли някакво обяснение? Може би заради самата болест. Той си живееше в някакъв негов си свят. Ако трябва да бъда честна. Да обясним малко и на нашите зрители за деменцията. Това е заболяване, при което трябва да има човек, който да се грижи за теб. Да, точно, да. 24 часа. Да, постоянно трябва да има човек около теб. Да, и вие сте избрали дома в Да. Ягода, поради простата причина, че сте имали малки деца Да. и сте имали невъзможността да се грижите и за него. Да, точно така. Добре, след като е бил настанен, ние в предварителния разговор с вас, след като е бил настанен, в началото всичко е било наред, Да. в последствие, след преместването му в този втория дом, какво се случва? Ами след това започна да се влошава, смисъл такъв, отслабването беше една от първите, нали, които видяхме. След това на няколко пъти го видях, че е наранен. Имаше много голяма рана на ръката, те ми обясниха, че той се опитва да избяга от прозореца. И за това е наранен. Носихме му... Вярвахте ли на тези неща? Допускахте ли? Ами да, ако трябва да бъда честна, да, наистина вярвах, че може да е така. Другото, което ми направи впечатление е, че когато му носех храна, той не спираше да яде. Защото аз при всяко посещение му носех плодове, сладки, в смисъл неща, нали, които той е обичал да яде. И винаги съм носила, той абсолютно винаги ядеше, постоянно той не спираше да яде, не спираше да яде и да пуши цигари. И двете неща ги правеше едновременно. Ама, като ги питах той дали се е хранил, те ми казваха да, храни са, просто заради самата болест, те ни помнят, че са яли и заради това така се храни постоянно. Добре, и реално какво се случи след това? Ами, нещата се вървяха така до края на ноември, когато, може би 2 седмици преди, 2 седмици в края на ноември не можах да отида, защото имах други ангажименти мои лични. На 1 декември този въпросния Валентин ми се обади и ми каза, че баща ми е получил инсулт. Като трябва да го закарат успешно в Стара Загора в болница Тракия. Аз от работа се тръгнах веднага, тръгнах за болницата, след това той ми се обади по пътя, докато пътувах и ми каза, че не може да бъде в Тракия, ще го закарат в спешно отделение в държавната болница, която е. И аз, нали, естествено тръгнах на там. Когато влезнах вътре, ако трябва да бъда честна, първи момент не можа да го позная. Защото той за 2 седмици, в които аз не го бях виждала, до такава степен се е бил влошил. Просто не можех да го позная на него. Самите му кости по лицето му сложих. Толкова беше слаб, толкова беше в ужасно състояние, беше целия нарязан, беше целия в синини. Отделно беше с памперс, миришеше на... Нали, няма да го кажа в ефир, трябва всеки да се сети. Ами, миришеше на урина, на изпражнения, просто беше в отвратителен вид. А отделно той дори не знаеше къде се намирал. В смисъл, единствено викаше само името ми. И когато излезна докторката, дежурната, която е, попита кои са, нали, роднините на този човек и аз тогава казах, че съм аз. И тя започна мен да ми се кара. Първо ме попитва, нали, откъде е докаран. И аз казах, че от дома в Ягода. И тя тогава започна мен да ми се кара, как съм могла да го оставя там, те там ги уморяват, те там не се грижат за тях. И заради това е в това състояние. Естествено, нали, просто нямаше избор, тя приеха го, започнаха да му вливат някакви банки. Единственото нещо, което той правеше, е да се навдига главата от леглото. Нищо повече. Оказа се, че има лекарства в него, които тези лекарства са били за шизофреници, а той шизофрения нямаше. Нямаше такава болест. Тоест, дори лекарствата му не са били автентични. Да, точно да. И многократно съм се опитвала да се свържа с въпросната докторка, защото в началото, когато закарахме там татко, този Валю ни казваше, че има доктор специализиран, който се грижи за тях, който ходи на посещения. И аз исках, нали, да се свържа с тази докторка, за да мога да разбера нещо повече от нея, но така не я видях тази докторка. Нямах тази възможност да се видя с нея. Реално след
като баща ви е бил закаран в болницата, сте успели да го спасите, нали така? Ами не. В смисъл, той живя 2 дена след това. На 1 декември ние обратно го върнахме в дома. На 2 декември се опитах да се свържа с тях. Свързах се и те ми казаха, че се храня с сламка и пия вода с сламка, но това за мен категорично не е така. Предвид състоянието, в което беше, предвид това, което ми каза докторката, нали, че той е дехидратиран, че е недохранен и заради това е в това състояние. Просто знаех, че не е така. И на 3 декември всъщност те ми се обадиха вече в 3 след обед, като ми казаха, че е починал и трябва да се обади на погребална агенция, която да дойдат да го вземат. А вие очаквахте ли подобна развръзка? Не. Когато го изписаха, когато се тръгвах от болницата, те тогава ми казаха, че ако се спрат тези лекарства, които за в момента той приема, е възможно да се оправи, но предвид състоянието му. Тоест, реално, според вас, той не е бил хранен, Да, пил е лекарства, които не отговарят на 100%. на неговото заболяване. Да. И реално в този дом Той в този дом почина, да. си е отишъл за няколко месеца. Да. И според мен вината е тяхна. Защото те са го направили така, че той да почине. От самите лекарства, от самото гледане, те въобще не са ги гледали, ако трябва да бъда честна. А добре, как си обяснявате причината? Защо всъщност предлагат подобна услуга, след като техните клиенти в случая, нали, не се грижат за тях и си заминават за 2-3 години и виждаме 2-3 години, 2-3 месеца и виждаме какви са резултатите. Има хора, които свидетелстват, че са били вързвани с свински опашки, че са живели в ужасни условия, че са били измъчвани. Може би е правилно за повече пари, в смисъл такъв, като... Нали, като си отидат едните хора, има свободно място за следващите, които ще дойдат и така. Вие опитахте ли се да се свържете с въпросния господин? Да, опитах се, когато си тръгнах от болницата и трябваше да отида да му върна дрехите и нещата, които ми бяха дали. Говорих с тогавашната болногледачка, питах я защо баща ми е в това състояние. Той беше бръснат, очите му бяха пълни с косми, никой не го беше изчистил. И тя ми каза, че нищо не може да ми каже по въпроса, тя е просто една болногледачка. И в момента, в който тя ми затвори вратата и аз се качих в нашата кола, веднага ми звънна този въпросния мъж, така да го кажа, или не знам, изрод, ако трябва да бъда по-така откровена. Той ми каза да спра да разпитвам, защото аз не съм разбирала. Той щял да ми изпише баща ми веднага, ако не съм била спряла да задавам въпроси. И аз просто нямах избор и затова се замълчах, затова се направих, че не разбирам абсолютно нищо. Тоест той по един или друг начин ви е принудил да... Ами да. След кончината на баща ви, вие предприехте ли нещо или... Ами не. Просто нямах сили. Не исках да задълбавам нещата повече, да ми става още по-гадно, защото до някъде се чувствам и аз виновна. Чувствате се виновна за това, че сте се доверили на тези Да, хора, които да. са... Допринесли за смъртта на баща ми, ако трябва да бъда. Това е много неприятно чувство. Много, да. И въпреки, че мина година и половина, аз искам тези хора да си получат заслуженото. Искам да бъдат там, където им е място, в затвора. Добре, вие като сте ходили до дома в единия и в другия, реално влизали ли сте вътре? Не, никога. Никой не бяхме допускани, единствено вътре в двора. А в двора как бяха условията? Добри бяха условията. Имаше си кухничка, имаше си дворче, имаше си така доста добре нали, подредени масички, столове, имаше си външно. Всичко беше... А нещо така да ви е право? Не. Дори самите болногледачи, като бяха покрай нас, пускаха се шеги, нали, с баща ми се шегуваха тогава, докато можеха все още. Никой не ми е дошло на акъла, че може би така стоят нещата. Тоест фасадата е била доста Да, доста добре. В последните дни това, което казахме в началото, че този случай буквално взриви държавата. Да. Вие бяхте ли изненадана от това? Усетихте ли някакво така по-различно чувство да си кажете, нали,
То е ясно, че не може да усетите възмездие, но Да. какво почувствахте? Ами, почувствах, че по някакъв начин трябва да дадем гласност повече на нещата, как да кажа, А вярвате ли, че тези хора си положат заслуженото? да, надявам се. Силно се надявам и много искам те да останат там, където са в момента. Предполагам сте разбрали, задържани са, повдигнато. Да, да, което ме радва, да, и пак казвам, надявам се да остана там. Добре, има ли нещо, което искате да споделите на нашите зрители, които имат по-възрастни родители? Ами да направят всичко възможно да се грижат за тях. Дори и да им коства най-малко, всичко, което да им коства, те трябва да се грижат за родителите си. Да не бъдат като... В смисъл, да дадат всичко от себе си. Защото все пак те са им дали живот, нали? В смисъл, аз не съм имала избор, но тези, които могат да направят избора, дали да оставят родителите си в дом или да ги гледат, е по-добре да ги гледат. На колко години почина баща ви? На 61. Скъпи приятели, това беше историята и разказа на нашия зрител, на който, както ви казах, обещахме да запазим анонимност. Ние ще продължим, надявам се, да не ви информираме и да ви показваме подобни истории, но те са част от нашето ежедневие и ние смятаме, че трябва да ви информираме за тях и да ви разказваме подобни истории, макар и шокиращи и ужасни.